Наш клиент, фен, който е ходил 40 минути, за да си вземе 4 кенчета еликсир. Приятели, здравейте! Днес на гости ни дойде един наш приятел и почитател, Борис Цонев. Здрасти, Боби. Здрасти, много ми е приятно. Това е първата, може би, от поредица серии наши, която искаме да разкажем как стана това нещо. Ще прочита в Инстаграма Боби как се свързват с нас. Пичове, много ви се кефа на напитката. От месеци я консумирам редовно. Няма да ви продавам нищо, нито търся работа. Искам да знам само има ли как да помогна на бранда, защото искрено ви се кефа. Няма лъжа, няма измама. Искам да разкажеш как въобще намери напитката и как ти попадна и откъде си ходил да я купуваш, за каква цена. Еликсира ми попадна от социалните мрежи, видях една от вашите реклами, функционална напитка. Викам, какво е това функционална напитка? Пиша в Google функционална напитка, не ми излиза нищо подобно. И си викам, давай си поръчам един стек. Това беше първия вкус, който си поръча. Този, мангото. Тогава още другите ги нямаше, даже тогава още другите бяха в подготовка, не бяха пуснати от цяло. Така беше. Живеех във Варна. Трябваше само да си ги поръчвам. После като пуснахте партньорството с Shell, имаше един Shell във Варна, в който се продаваше еликсир. И имаше все по 3-4 бройки. Отивам, взимам ги и после 2-3 седмици, докато се заредят, ги няма. А той Shell беше примерно 40 минути от нас.